Екип на почистващата фирма в Смолян днес миеше централния булевард България. Колко улици успяхте да измиете до сега? Ами, от пешеходната пътека, от стария център. До тук. Това за сутринта? Не е ли тежка работа за жена това? Абсолютно не е тежка. Щом си го мога, гледам си работата както трябва. Колежките на Цветка пък събираха натрупания през зимата пясък. Втора цистерна миеше по улица Наталия. Поетапно ще се измият всички улици. Необходимо ли е Смолян да се измие? Да, задължително, по три пъти даже. Много е мръсен града, много. Хубаво е, гледам, че са почнали. Необходимо е сега, още не е валяло, прашуляците да уберат. Общо взето, много се стараят, много хубавко се поддържа. Аз ходя и в Пловдив, ходя и на други градове, Смолян се поддържа хубаво. Предстои и засаждането на пролетните цветя, а от общината призовават и гражданите да си почистят около блоковете и домовете.